И здравейте! Добре дошли в новото ни видео, където аз, Гецата и аз, Румито, сме наобратно и ще правим Twin телепати чалендж. Копираме IDBG, както никога. Ей! Няма да ви обясняваме правилата, вие ще ги видите, много са прости, но нека да започваме. В първи кръг ще познаваме хляб. Човек! Хляб! Защото това всеки знае, че е основата на един сандвич. Затова те са първи. Аз ще си избирам и Румито ще трябва да познае кой хляб съм си избрал. Ако познае кой хляб съм си избрал, печели точка. Ако не познае, аз печеля точка. Ако познае, избира на мен и на нея хляба. Ако не познае, аз избирам на нея и на мене хляба. Ако сте гледали IDBG, много добре знаете как стават нещата. Ако не сте, съжалявам, ако сте объркани. Не съм добър в обясненията. Но нека да продължаваме към избирането. Добре, хора, сега кой да се избере? Имаме черен пълнозърнест, най-нормален бял и чабата. Може би искам най-много този. Това любов, избрах си. Много беше върфит за 3 секунди да си слагаш маска, нали? Но трябва да сме честни един към друг. Пред зрителите най-вече. Добре, Любов, кое смяташ хляб, че съм си избрал, след като ме познаваш толкова добре? Това е Twin телепати все пак, въпреки че не сме близнаци. Това е for couples. Couples телепати чалендж. Честно казано, аз си мислих, ако аз избирам, да избера чабатата, защото изглежда най-интересно и не сме си правили сандвичи с чабата. Обаче това ще е твърде obvious, защото другите два хляба си приличат повече. Интересна логика, интересна. Така, обаче сега белия или черния хляб, това се чудо, защото нямаме четвърта чабата, която да е черна. И се чудя дали И трябва да копираме IDBG, затова сме сложили точно 3 неща. Точно така. Обаче си мисля, тъй като ти обичаш, мисля, че си избрал този хляб. Правилен отговор! Да, наистина избрах черната. О, вау! Ами, добре, получаваш една точка и правото да избереш хляба за мен и теб. Ами на тебе ти избирам този, аз ще взема чабата. Окей, значи аз продължавам с този, който всъщност аз исках да си избера, а Румито продължава с чабатата. Нека да продължаваме към кръг номер 2. Втори кръг ще си избираме между 3 крим чиза, като този път аз съм с завързани очи и Румито ще си избере. Ако позная, печеля точка, да, яда, знаете как е. Добре, докато Румито избира, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Към банката, за да не изпускате всяко наше ново видео. Защото само единствено 25% от хората, гледащи нашите видеа, са абонирали. Така че какво правите? Отивайте и натискайте червеното бутонче там долу. Любов, готова ли си? Не, чакай сега. Да, готова съм. Можеш да избираш. Аз по принципно бих избрал този с чушката, лютел, защото обичам да ми е лютиво. И пикантно, това не е лютиво, това е пикантно. Ти по принципно си взимаш ето такъв нормален. Всеки знае, нормално крема сирене. Интересна логика, добре. И никога най-неочакваното би било зеленото, защото аз бих избрал червеното и би била избрала синьото. Добре. И точно заради това смятам, че може би си избрала зеленото, за да му метнеш, за да може да вземеш точка. Защото ако не знаете, това е към нашето голямо предизвикателство, което в края на годината получаваме трофей, който забравихме да вземем от вкъщи. Но в момента аз водя класацията. Но в момента Румито води и то с 2 или 3 точки, така че хаштаг Team Gecata долу. Хаштаг Team Румка. Хаштаг Team Gecata и много скоро може да очаквате изненада, свързана с компетишъна ни, но аз казвам, че си избрала зеленото. Добре, кажи кое избрах? Да. Избрах червеното. Мамка! Реших, че ще използвам обратна логика, защото знаех, че ти това по принцип го избираш. Знаеш, че аз това бях го избрала по принцип. Обаче това, между другото, колкото беше най-неочаквано, толкова беше и най-очаквано. Кое е за червеното? Не, за зеленото. Сърбовете, между другото, с това със сърбовете е много вкусно. Не, то е вкусно, да, обаче никога не си вземаме от него. Да, знам, но си. Ами добре, имаш вече 2 точки, избирай кой какво да може, нали, да са едни и същи. Знам, че много би се зарадвал на чушката, така че вземи чушката, а пък аз ще взема нормално. Добре, аз си вземам чушката, лютата. Много е вкусно, между другото, от Lidl е. Ето, намазахме си ги. Не знам колко се личи. Но нека да продължаваме към кръг номер 3, който е зеленчуците. Зеленчуци, да. Така, ето го трети кръг. Имаме
айсберг нямаше хубав в Lidl, затова взехме маруля. Имаме краставица, нормална. Имаме и доматче, което е домашно от баба ми и дядо ми. Така че сега аз трябва да си избера. Не забравяйте също така да оставите един палец нагоре на нашето видео. Гоним 50 лайка. Ей, това е първото видео след почивката ни. Добре, аз избирам това. Добре, Любов, давай. Кое ли съм избрал? Много ми е с пиша с домата. Що? Не знам. Защото е червен, нали, като в Among Us среди с пиша. Обаче може да си харесал и ледаса. За марулята. Това е една много интересна маруля. А може и краставица, защото може да си мислиш, че аз пък може да не избера краставицата, защото ти няма да сложиш краставица в сандвич. Мисля, че си избрал краставицата. Но, не. Кое си избрал? Избрах си домата. Знаех си. Което направо отива към моят сандвич. И защото предните два пъти ти беше горе-долу добра с мен. Горе-долу имам преди ти да пара си ми даде каквото аз бих избрал. Да. На теб ще ти дам... И на теб ще дам домата. Йей! Така че двамата сме с домата. Така че нека да продължаваме към кръг номер 4. Добре, трети кръг. Ето вече как ни станаха. Имат си домашче отдолу. Отгоре, отдолу. Откъде отдолу? От някъде има домашче. Сега се замислихме, че може би ще да е добре първо да сложим месото и кашкавала и след това зеленчука. Но няма нищо. Но просто пишете в коментарите дали искате да направим още едно такова видео, да си оправим грешките. И всъщност вие как си нареждате сандвича? Напишете ни долу и може да го изпробваме в някое видео. Но сега трябва аз да си, така да Румито, да си избере месо. Месото, което аз бих избрала. Имаме готин избор между чоризо, шунка и най-нормален салам. Ето, да видите. И трите сме ги опитвали, ни харесват. Чоризото всъщност май не сме. Аз показах на хората какво си избрах. Значи аз мога да отварям? Да. Добре, тук пак имаме нещо като миналия път, когато трябваше да избирам, защото чоризото, както казах, не сме си взимали и никога не сме си правили сандвич с чоризо. Обаче, може па да си го избрала, за да ме бейтнеш. Защото по принципно смятам, че би си избрала шунката и на второ място другото саламче. Любов? Шунката ли си избрала? Това не е крайен отговор. Това е въпрос. Не съм. Щях да те цъмкам. Аз не. Добре, ами няма какво толкова много да го мисля и трите ми харесват, така че каквото и да ми даде Румито не ми пука дори. Всъщност сега сме 2 на 1, мога да изравна в момента. Можеш, да. Казвам, че си избрала чоризото. Правилно! Правилно! Да, избрах чоризото! Let's go! Значи сега аз избирам. Добре, аз за себе си... Чудо ми, защото чоризото е леко пикантно и може би ще се вържи към сандвича ми. Мисля, че ще се вържа. И аз мисля, че ще се вържа. Но по принцип не мога да вча много. Добре, аз избирам чоризото. И на Румито смятам, че на чабатата, защото е огромна, ще си отива най-добре шунката. Аз исках чоризото. Искаш и чоризото. Шунката ще. Защото е най-голяма, избираме шунката на Румито. Заповядай, Любов. И саламчето отива за вас. Заповядайте, вземете си. Нека да продължаваме към следващия кръг, който е кашкавал или сирене чиз. Кръг номер 5, както виждате, имаме чедър, имаме пушено сирене. И една моцарела. Която смятам, че моцарелата най-малко се върви, но както и да е. Аз сега трябва да се затваря. Да, затваря очите. Или не, аз сега бях с затворени. Не, аз бях с затворени и познах. Не, аз познах чоризото, ти си беше избрала чоризото и... Ами да. Значи Румито е с затворени очи. Ужас. Окей, да видим. Добре, аз избирам ето това. Това Любов, избрах го. Готов ли си? Да, беше много труден избор, но го избрах. Според мен, Любов много добре те познавам. Какво бих избрал по принципно? Смятам, че бих избрал пушеното сирене, защото ти умираш, той умира за пушено сирене. Той обожава. Значи, ако има избор от 3 сирена, той ще избере пушено сирене. Чуда се малко за чедъра, защото може да ме бейтнеш, обаче чедъра е по-скоро за такива сандвичи, за бургери, а пък моцарелата, според мен въобще не си избрал. Това е избрал си пушеното сирене. Да, пушеното сирене избрах. Просто познав. Взимаш точката, браво, Любов. Хайде сега ни давай. Ами и за двамата пушено сирене. И за двамата пушено сирене? Да. Yes! Да продължаваме към предпоследния кръг, а именно кръг номер 6. Кръг номер 6
А именно топинги, които са кисели краставички, халапеньо и черни гадни маслини, които Румито обожава. С дупчици, като бях без малко... костилки. Да, без костилки. Много обичах като малко да си ги слагам на пръщчетата и да ги ям. Не знам защо обичах да си ги Искам слагам. да ви кажа, че имат вкус на пластмаса, ужасни са. Има хора, които обичат маслини мамут. Пишете в коментарите дали харесвате маслини мамут. Добре, Любов, избирай си. Избирам... Ето това тук. Нека да видим. Знам, че аз по принцип бих избрал халапеньото, защото това са уникални чушки. От Ледала уникални са. На всичко си слагам, когато има вкъщи. Когато си вземем, защото... Да, те са мариновани чушчици. О, мариновани люти чушки халапеньо, едни киселки, едни лютички, направо муа. Умирам за тях. Знам, че ти много обичаш кисели краставички по много специфичен начин нарязани. И обичаш тези маслини, които имат вкус на пластмаса. Мамут ли се казва, какви са? Не знам, мамут, ленивец, съблезъб тигър, все това. Ледена епоха референс, ако някой не е схванал. Добре, да видим. Смятам, че би се радвала най-много на киселите краставички в твоя сан. И съм напълно сигурен в това. Затова ще кажа киселите краставички. Не! Не, избрах халапеньото. Мамка му никога нямаше да предположа, че е халапеньото. Чудих се между киселите краставички и маслините. Как ма метна? Ами добре, ти си... Колко сме? 4 на 2, значи ти печелиш вече. Да. Браво! Ева, имаш още една точка към крайния резултат. Значи взимай халапеньото, аз си взимам киселите краставички и това е. Това е планина за мен. Ето го моя. Искам да ви кажа, че изглежда много добре моя. Моя също не мога да се опомня. Той изглежда грамаден. Вау! Нали знаеш, че все пак ти ще Ами да, ще си ги опитаме и си дадем оценка. Нека да отиваме към последния кръг. Последният кръг ни е за Fun Drink, като имаме кола. Няма да казваме на коя марка, въпреки че то сигурно се личи. Имаме студен чай с вкусна праскова и сокче с sour cherry. Така че... Това е нектар от кисела череша. От кисела череша, да ме вишна ли трябва да е? Нещо такова. Вишни череша, може би. Може. И Румито сега ще трябва да познае кое съм си избрал. И трябва да си изберем Fun Drink, който по принцип да си отива на вида сандвич. Да, знам. Въпреки че то кой няма да си отива. Всичко си отива. Да. Добре, аз избирам ето това. Няма как. То най-много искам него. Айде, Любов, отваря очи. Кое смяташ, че съм избрал аз? Имам чувство, че много искаш да пиеш sour cherry нектара. Повече, защото Нестито ти не обичаш... Нести. Не, казахме марката. Ти не обичаш... Студен чай с праскова. Студен чай с праскова. То не си личи кой е. Не, гран не си личи. Студен чай с праскова. Не мисля, че ти се пие. Между колата и черешата си чудя. Колата ли си избрал? Не. Черешата ли си избрал? Да. Дали да ти се доверя, не знам дали да му вярвам. Смятам, че избрал sour cherry нектара, защото просто иска най-много него да опита, а пък колата и без това пием. Не. Нарочно го казах, че избирам нещо, което най-много ми се пие. Няма как. То най-много искам него. За да си помислиш, че ще избера sour cherry-то. Но аз избрах това. Което никога не бих избрал. И така моят мастер план се получи. И аз имам 3 точки, че имаш 4, така че... Anyways, аз губа. Аз печеля. Румито печели. Годишната класация продължава. Годишната класация продължава, така че пишете хаштаг Team Румката или хаштаг Team Гетста. Така, сега какво аз Трябва да избираш. Аз ли да избирам? А, не, аз Ти избираш. Добре, аз избирам да пия sour cherry-то и на теб ти избирам sour cherry-то да пиеш. Ние сме много добрички в този чалендж днес. Да, обещаваме в следващите няма да сме толкова добрички. Просто тъй като това е всъщност първият чалендж от много време. И това ни е вечерята като цяло. Да, ние цял ден даже не сме яли. Аз не съм ял цял ден. Той не е ял, аз хапнах на обяд. Не забравяйте да се абонирате, за да може да видите нашия хелоуински стрим и нашите хелоуин костюми. И моят рожден ден стрим, защото винаги стримам на рождения ми ден. Добре, нека да опитаме първо сока. Буквално има вкус на компот от череша. Да, това ще да кажа, има вкус на компот от вишни по-скоро. Вишни череши, не е баш вишни. Вишни и череши. Добре. И сега идва времето, което всички чакате, да опитаме сандвичите
Аз не знам това как ще го И хапам. 3, 2, 1. Моя брутален. Моя също е много. Аз на моя му давам 9,35 от 10. 9,54 от 10. Дай сега да си ги пробваме един на друг. Нашия отхапа обаче е от тук, от другата. Много. Това е много вкусен. Определено смятам, че нагетската сандвича е победителя от към вкус. О, да, моя сандвич е победителя от към вкус. Няма две мнения. Пишете дали трябва да взема точка в голямата годишната класация за това, че Не трябва да вземеш точка. коментарите ще го решат. Напишете хаштаг Team Getsita да вземе точка. Хаштаг Team Румката, да си остане за мен точката. Не, аз Не, ще няма. взема допълнителна точка към... Хаштаг Team Румката, Гетсita да ни взима точка. Надяваме се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала. С камбанката, за да не изпускате всяко наше ново видео. Също така не забравяйте да ни оставите коментар, вие обичате ли сандвичи. Как бихте ги наредили, защото ние почнахме от зеленчука и след това минахме на месото. И също така не забравяйте да ни последвате в социалните ни мрежи, които са долу в описанието. Румито забрави да каже, че трябва да оставите лайк, но аз ще го кажа, защото гоним 50 лайка, 60 лайка, ако искате да направим бурито чалендж. част на това видео. Ти така да е къпал телепъти бурито чалендж. И ще се видим отново в другия четвъртък, петък, сряда. Все Някой тая. ден. Ще разберете когато кача видео, затова трябва да се абонирате с камбанка. Чао! Чао!